Здравейте, приятели! Днес ще направим таро хороскоп по зодии. Това е общо четене, така че приемете това, което ви е полезно и оставете останалото да достигне до тези, за които е предназначено. Върховната жрица. Жрицата е мъдра и духовна жена. Виждаме, че тя държи папирус, наречен Тора, т.е. това е мъдростта и познанието, но тя не разкрива съдържанието му. И вие не разкривайте тайните си пред всеки. Виждаме, че зад нея има вуал, който скрива пейзажът нататък. Това според мен означава да не се доверяваме на красиви обещания или красиви лъжи. Проверявайте фактите преди да се доверите и особено преди да се доверите на хора, които не са били искрени с вас в миналото. Не вярвайте на красивите им лъжи. Следвайте интуицията си и житейския си опит. Въздушни знаци. Магът. Посланието на тази карта е, че сте готови и е време да предприемете първата или следващата стъпка във вашия проект. Той може да е свързан с пътуване, бизнес, нова работа или нов проект. Вижте ръцете на магът как са разположени и това, че държи жезела си точно в средата. Това е древен закон за съответствието, който гласи: каквото горе, това и долу. Тоест, каквото мислиш, чувстваш и вярваш, т.е. горе, това ще се отрази на твоя живот на земята, т.е. долу. Това означава, че духовното и материалното са проява на една и съща енергия. Затова внимавайте какво си пожелавате и какво мислите, защото вашите желания и мисли ще определят и вашите действия по-нататък. Огнени знаци. Овен, лъв и стрелец. Temperance или картата на умереността и баланса. Виждаме тук този ангел, че прилива вода от езерото, от едната чаша в другата. Това е картата на баланса и смирението. Тоест, когато вършим нещо, да не преливаме от пусто в празно, а да не вършим безполезна работа или да говорим празни приказки. Или да се събираме с хора, които ни губят времето. Вместо това да планираме добре действията си и да се фокусираме върху смислените неща в живота ни. Земни знаци. Телец, Дева и Козирог. Свещеникът или папата. Петицата отгоре на картата означава промяна, а свещеника й дава благословията си. Двата кръстосани ключа долу също и носят смисъл и значение. Единият ключ е златен, а другият е сребърен. Те подсказват как да действаме, когато предстои промяна в живота ни. Златният ключ символизира нашите корени, традиции и вяра, а сребърният символизира новото начало, новите проекти, а това ново начало понякога може да изглежда и несигурно. Съветът е да помним откъде идваме, кои са корените ни, докато предприемаме нови стъпки или се учим на нови неща. Тоест, към промяната да подходим с вяра и мъдрост, вместо със страх
или пък с нереални очаквания за мигновен успех. Тук съветът е бърза и бавно, както са казали древните.